Търновград – средновековната столица на България. Това е едно от най-светите места и едно от най-достолепните свидетелства на стародавната сила и могъщество на нацията. Няма турист, който да е останал безучастен към гордия и респектиращ дух, излъчващ от всеки камък тук и всяко стръкче трева. Първите следи за живот са открити по хълма Трапезица и датират от третото хилядолетие преди новата ера, а останките на хълма Царевец са от 13 век преди новата ера. През 1187 година братята Боляри, Асен и Петър въстават за национално-освободителна борба и отхвърлят византийската власт. Тогава провъзгласяват Търново за столица на България. Градът се превръща в важен политически, икономически и културен център в Европа. Днес хълмът Царевец е обявен за архитектурен резерват. Тук са съхранени и реставрирани голяма част от крепостните стени, входната порта, кули, дворцови и патриаршески комплекси от времето на Второто българско царство. Всички жилищни сгради, които били построени около общо 20 църкви, са оформени подобно днешните квартали, с всичко необходимо наоколо. Целият град е ограден от масивни каменни стени, дълги около 2 км, които го защитавали от всякъде. Тази крепост имала основен вход, през който трудно можело да влезе неканен посетител. Днес в района на средновековната българска столица има 12 действащи манастира, които привличат много посетители. Църквите са изрисувани с невероятна любов и майсторство, тъй като тук се създава и разраства Великотърновската живописна школа. Арбанаси съществува още по времето на Второто българско царство. Най-старата от 7-те църкви в Арбанаси е Свето Рождество Христово. Изградена върху по-стар храм, тя е обявена за паметник на културата още през 1927 година, а сега е музей. Тук изключително впечатляващи са стенописите. Целите стени са покрити с художествена украса. Старозаветни и евангелски сцени, ктиторски портрети, растителни орнаменти. И без да имаме религиозни пристрастия, обязателно ще почувстваме величието на българския дух и стародавната му култура. Векове наред Рилският манастир е сред най-важните духовни и културни центрове на Балканския полуостров. Основан е в началото на 10 век от пустинникът Иван Рилски, канонизиран по-късно за светец. Това е най-големият действащ и до днес манастирски комплекс в България, намиращ се на височина 1140 метра, скътан в полите на величествената Рила планина. Още със самото си създаване става книжовно и просветно средище. Неколкократно опожаряван по време на национално-освободителното движение в България, той отново е издиган с доброволни дарения на целия български народ. Неговото художествено оформление е дело на най-изявените майстори, строители и изографи. Рилският манастир е обявен за паметник на световната култура през 1983 година и е включен в списъка за световно природно и културно наследство към ЮНЕСКО. На 20 км южно от град Русе се намират скални църкви, параклиси и килии, които са паметници на културата под егидата на ЮНЕСКО. Ивановските скални църкви с добре съхранените си фрески са знак за високия стил на православната живопис през 14 век. Главната църква, Света Богородица, е изписана с специалната протекция и помощ на българските царе. Живописта е съхранила характерния за източно-християнското изкуство дух и мистицизъм от живота на Христос и неговият предшественик Йоан Кръстител. Достигналата до наши дни живопис се отличава с много голяма изразителност и драматично предаване на страданията на Христос. Всички лица в многофигурните сцени се движат, жестикулират и предават напрегнатата атмосфера на трагична обремененост. През далечният 14 век тук са живели монаси и сихасти и средновековни аскети. Много вярващи са идвали на поклонение, а царе и боляри са изпращали каменоделци да издълбават в скалите нови църкви, а художниците да изписват светите образи.
Мадарският конник е единственият скален релеф в Европа от ранното средновековие. Около релефа са вдълбани надписи, които се отнасят към няколко епохи. В него за първи път в български източник се чете името Българи. Боженци е едно от непокътнатите селища в България от времето на Възраждането. Първите писмени сведения за селото са от 1750 година, когато около заселилото си семейство се събирали синове, внуци, роднини. Построените къщи създали така наречените колибарски селища в Балкана и всяко носело името на първия си заселник. Така се появило и Боженци. Къщата на Дончо Попа, богат търговец от Боженци, е един от най-характерните паметници на архитектурата в това живописно село. Енюв ден е празник, който бележи лятното слънцестоене. В народното предание точно на този ден, 24 юни, слънцето започва бавно да умира и годината да клони към зимата. Поверието разказва, че който види сутрин рано окъпалото се в жива вода, изгряващо слънце, ще бъде здрав през цялата година. В нощта срещу празника, тревите и билките придобиват най-голяма лечебна сила, която изчезва след като слънцето изгрее. На този ден всички наблюдават сянката си. Ако тя се окаже без глава или наполовина, това вещае болест. Много от хората, почитащи празника, вярват и в лечебната сила на Енювската руса. Нестинарството е много интересен обичай, в който основен обреден елемент е играта с огън. Изпълнява се на празника Свети Константин и Елена и по-рядко на някои други храмови празници. В обредната игра участват само призваните, защото нестинарите се смятат за избраници на светеца патрон. Нестинарите са мъже и жени от един род и умението им се предава по наследство. Архитектурно-етнографският музей Етера, създаден на открито, е най-големият действащ етнографски музей на Балканите. Той съхранява в автентичен вид културата на Възраждането не само на България, а на целия балкански регион. Събрал на едно място различни дейности, Етера всъщност отразява всички слоеве на населението с неговия поминък, културни и социални взаимовръзки от края на 18-ти до началото на 19-ти век. Идеята да се превърнат музейните експонати в действащи работилници привлича тук майстори, художници и занаячи, а обикновения посетител може да наблюдава процеса и да си тръгне с ръчно изработен специално за него подарък. Най-дълбоки корени в българския бит имат домашните занаяти. Обработка на текстилни материали и кожи и производство на различни продукти от тях – шиене, плетене, такане. Мъжката работа се свързва с гранчарството, ножарството, производството на различни предмети за бита или музикални инструменти, типични за българската култура, като кавала, например, дървен духов инструмент. Музеят разполага с единствената в България колекция от водни съоръжения. Част от тях са били построени точно тук, още в края на 18 век,
каквато е старата мелница, караджейка или водната предачница. Цялата прелест на етера ще се разкрие пред вас, ако дойдете тук, когато се оживяват празниците по народния календар – Цветница и Еньовден. Ще научите много за целебните цветя и билки по нашите земи, ще се срещнете с известни народни лечители, които знаят многовечните им тайни и ще отнесете част от тяхното вълшебство. Магурата е една от най-големите български пещери. Общата й дължина е около 3000 метра с разклоненията, от които 1400 метра са благоустроени. Намира се в подножието на Арабишката могила на 17 км от Белоградчик. Най-ценното наследство в нея са скалните рисунки, около 700 на брой. Ловната сцена и митическият танц, нарисувани от първобитните художници, се намират в залата, наречена художествена галерия. Това са единствените запазени до днес творения на първобитното изкуство в пещерите от Балканския полуостров, отнасящо се към бронзовата епоха, датиращи от преди 3000 години. Всички просторни зали представляват своеобразни музеи. В триумфалната зала могат да се видят кости от пещерни животни и предмети, свързани с бита на племената, населявали тази част от Балканския полуостров. Особено ценен е и слънчевия календар. Тракийската гробница край Казанлък е построена и изписана в края на 4 век преди новата ера и е принадлежала на местен владетел. В два фигурални фриза, украсяващи централното помещение, са представени царско угощение и надбягване с колесници. Прекрасните стенописи са в най-добрия стил на елинистическата живопис. Царят с елегантен жест поема ръката на жена си, а с другата ръка вдига сребърна чаша. Роби и рубини поднасят още блюда, вино и задгробни дарове. В края на процесията е и колесницата на владетеля, която трябва да бъде заровена с него. Казанлъшката гробница представлявала истински шедьовър на тракийската архитектура и живопис. Тя е най-старата и единствена с запазени стенописи в Европа. Пловдив е културната столица на България. Един от най-старите центрове на европейската цивилизация, по-стар от Рим и Атина и съвременник на Троя и Микена. Античният театър от началото на II век при император Траян е един от най-добре запазените в света. Днес той е с капацитет 5000 зрители и е напълно адаптиран към съвременния културен живот на града. В старинния Пловдив най-многобройни са архитектурните паметници на Възраждането. Тук се издигат домовете на фамилии, известни с активна стопанска и културна дейност, далеч извън пределите на Османската империя. Всички къщи са превърнати в музеи, а в някои от тях продължават да живеят гордите от предците им наследници. По-известни са Хиндлияновата, Балабановата, Неткович, Ламартин, къщата-музей на големия български художник Злати Бояджиев. Сградите са с несиметричен план, открит чардак, с ярка стенопис в декоративните ниши, наречени алафранги. Таваните в къщите имат богато разнообразие на пластични решения. През цялата година в Пловдив, втория по големина град в България, се провеждат повече от 20 международни фестивала. Оперен, театрален, джаз и етно,
филмов и телевизионен, на камерната музика, фотографски и живописни изложби. Старият Пловдив е уникален културен център от археологически обекти, музеи и галерии, старинни сгради, действащи храмове, уютни кафенета и ресторанти, учебни сгради, живописни кълдарамени улици. През 1979 година получава европейски златен медал за опазване на паметниците от миналото. Старият град Несебър е разположен на малък полуостров в Черно море и чрез тесен провлак се свързва с сушата. Хората са се настанили да живеят тук още от бронзовата епоха. Селището има тракийски произход от второто хилядолетие преди Христа, като името му е било Месамбрия. Времето на римското, а после и на византийското владичество не са намалили значението на града. Изгледът на Несебър се променя значително след установяването на християнството като официална религия през 4 век. Несебър пада под турска власт през 1453 година. Търговията и риболовът останали главни занаяти. Тогава се появява едно ново архитектурно богатство, с което е известен Несебър – старите двоетажни къщи. Много от тези къщи са реставрирани и обявени за паметници на културата. Реставрирана е и старата крепостна стена и портата, през която се е влизало. Тя е част от най-старата крепост. Градът е обявен за град-музей. Мелник е най-малкият град-музей в България. Църквата Свети Антоний е построена през 17 век. Легендата разказва, че тя е създадена специално за лечение на душевно болни. Вярвало се, че ако в нощта срещу храмовия празник Свети Антон се преспи в църквата, болестта изчезва. Мелник води началото си от траките. След тях римляните, по-късно славяните, издигнали града до голям религиозен, културен и административен център. В края на 6 век славяните го нарекли Мелник. Останките от някогашното величие са достатъчни, за да се потопи човек в атмосферата на отминали векове. Усета на българина личи в старите къщи с природосъобразна архитектура, с размерите, богатството, винарските изби, с усета за практичност и красота. По-известна е Кордопуловата къща. С неповторимата си архитектура и величие, тя е кацнала като бяла птица сред сипеите на Мелник. Това е най-голямата средновековна къща в България. Построена е от богатия градски род Кордопулус през 1754 година. Мястото, изкопаните изби, разпределението на приземния и основния етаж показват, че къщата е построена изключително за производство и търговия с прочутото мелнишко вино. Многовековната история на България, талантът на българите, красотата и разнообразието на природата правят тази райска земя една от най-уникалните в света –